Защо да отваряш вратата на този Макларен, като си достатъчно гъвкава да влезеш през прозореца? Или пък имаш сила да държиш гаджето си с целувка, докато висиш надолу с главата от клон на дърво? Обзалагам се, че много трудно бихте отместили поглед от днешното видео, защото ще ви представям само уникални умения на хората. Останете до края, за да видите майстор в паркирането и такъв, който е спрял на неправилното място. Да започваме. Някои хора, скъпи приятели, просто достигат до ново ниво в работата си и понякога могат да бъдат по-ефектни от машини. В случая са нужни много ловки ръце и бързи реакции. Както сами виждате, двамата дори не отместват поглед, а само работят с ръцете си. Сега обаче искам да ми обясните как този човек изпива 2 бутилки с вода и след това може да напълни обратно една от тях. Смисъл, къде я събира тази вода? Едва ли е само в бузите? Честно казано, малко се страхувам от отговора, но нека все пак ви видя в коментарите. Как според вас това е възможно? Предното салто си е супер труден трик, от колене пък е почти невъзможно, но не и за това момче. 100% се изискват страшно много тренировки и купища падания преди успехът да дойде. Този на вашите екрани обаче е още по-голямо про. Вижте как може да се изправя. И не, кадърът не е наобратно, както той сам демонстрира във видеото. Аз ако се пробвам да направя такова нещо, ще скъсам минимум 3 менискуса. Ето ви и още едно упражнение, което би скъсало някоя друга коленна връзка на неподготвените. Колкото повече гледате това видео, толкова по-абсурдно става. Мъжът на вашите екрани се спуска до земята и захапва нещо. Освен че балансира на по 5 тухли на някакви супер кекави столчета, той прави и нещо още по-впечатляващо. Вижте, след като се изправя обратно върху тухлите, държейки нещото в уста, той скача и балансира върху 2 дини. Ето това е сила. А друг негов колега е намерил иновативен начин да слиза по стълбата. Тези китайци са наистина много стегнати. Винаги съм си мислил, че кабелите по електрическите далекопроводи са направени предварително, но ето че в някои държави се навиват ръчно. Вие оставете колко трудоемко е това. Видяхте ли на каква височина го прави? Наистина не знам колко време би му отнело да направи цялата линия, но дано е само ремонт на малък участък. Ето така, между другото, рамо до рамо се качват до самите стълбове, а след това ето го и начина, по който слизат. Тези са наистина безстрашни. Докато търсих информация за талантите от днешното видео, ми изкочи ето тази хитра птица, която използва примамка. Забележете как отбягва големите риби, докато най-накрая си намери плячка. Доста е хитра. Ако и вие сте хитри и дебнете така само че за офертички, използвайте моя линк за Озон. Просто изпишете в браузъра си ozon.bg/clash преди всяка покупка оттам и така подкрепяте канала. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ardez, see the Clashers. Я вижте как този човек левитира, все едно лети. На моменти ми се струва, че е на 5-6 метра над другите и просто си се рее във въздуха. Интересното е, че тук няма никакви кранове или пък въжета. За да го докаже, се затваря в стъклена клетка и продължава да лети. А след това излиза и сякаш ръководи полета си с ръце. Стана ми интересно как е възможно. Едва ли е магия. Разрових се малко и тогава открих, че скрива десетки магнити в пясъка, ползва Тесла бобина и генератор. Така, благодарение на електромагнетизъм се случват нещата. Тази девойка също може да се каже, че лети, но за целта използва гърбовете на колоездачи. Със сигурност е падал много пъти преди да успее. Това на вашите екрани пък е рокля балон, който се пука и така пасва по тялото. С 2 думи, така се облича. Висшата мода не ми е много ясна. Да караш едно колело е лесно, затова хората вече се ориентират към 2. Този индивид обаче крие още тайни. Явно е способен и на някой друг трик, за да впечатлява околните. Но едва ли е толкова добър, колкото този, който си прави главички докато кара. Виждали ли сте някога как изглежда музиката, визуализирана от десетки малки огънчета? Ако се загледате, те странно следват формата на вълната. Досущ като тези електронни визуализации. Ако някой знае как е възможно, нека пише.
Трябваха ми няколко секунди във внимателно гледане, за да разбера какво точно прави този човек. После се усетих, че има натрупани купички, които пуска с ръце. Все пак е готино за наблюдение и крайният резултат е впечатляващ. Спомняте ли си, че преди време ви разказах за грузинеца, който рисува 3 портрета с една ръка? Мисля, че му намерих конкуренция. Този пич рисува 3 портрета с ръце и още 2 с краката си. Да, вярно е, че не са много детайлни, ама все пак, да рисуваш с крака си е дарба. Я ми кажете, кой от вас би опитал палачинки, направени от това момче на вашите екрани? Не знам каква точно е сместа, но определено си има умения. Честно казано, никога не съм очаквал багеристите да проявят артистичност на строителната площадка. Тези обаче решават да пресъздадат Мона Лиза с строителни материали, пръст и пясък. Някъде четох, че това е най-голямата Мона Лиза в света, но информацията не е потвърдена. Трябва да им признаем обаче, че са се справили добре, особено имайки предвид четките в кавички, които използват. А на тази тема, виждали ли сте вертикален багер, който да разчиства стръмни склонове? Ето че видяхте. Ето този истински художник обаче ме впечатли много. Той не само рисува пейзажите пред него, но и под определен ъгъл картините му се сливат и не можеш да ги различиш от реалността. Разбира се, всичко това е възможно само когато картината е погледната от мястото, на което е камерата. Иначе той има десетки подобни творби, коя от коя по-интересни. Може би обаче тази с цветята се е получила най-добре заради пъстрите цветове. Ето ви и нещо по-мащабно, което също изглежда уникално, когато е готово. Художниците, скъпи приятели, идват във всякакви форми и способности. Този, например, може да рисува с ютия и плат. Стига да имаш талант, всичко е възможно. Дори си има и собствена експозиция. А пак този тук рисува с главата си. И трябва да ви кажа, че нещата му се получават. Колкото и странно да изглежда. Да стреляш точно с лък не е от най-лесните неща, но да използваш краката си за тази цел вече е на ново ниво. Тази мадама не само стреля, но и оцелва мишените. Вижте, няма да коментирам колко гъвкав трябва да си, за да добиеш тази форма, но да изтеглиш лъка и да се прицелиш, докато си сгънат наобратно, си е постижение. Я да видим, има ли някой сред вас, който може да направи такава лицева опора. Имайте предвид обаче, че трябва да се балансира и пръчката, защото е на парчета. Ето така изглеждаха моите опити. Така, в средата сме. Давайте по един палец нагоре и да продължаваме с още по-интересни неща. Хем знаем какво ще се случи тук, хем обаче изобщо не очакваме да отвори толкова много челюстта си и да захапе цялата манджа. Ето до това води репликата "Отвори, баба, голяма уста". Иначе със сигурност този пич изяжда порцията си преди всички. За някои хора паркирането си е трудно, но за този турски шофьор то не е никакъв проблем. Само забележете как минава накосъм от бетонните стълбове. Не знам дали е повече късмет или умения, но мога да ви посъветвам да не го пробвате в мола. Опасно е. Ето ви е един друг шофьор, който кара ламбургинито си като подводница, подминавайки колите на аварийки. Напоследък постоянно попадам на такива видеа, на които сякаш хората се разхождат по въздуха. Реално това си е специална техника и всеки може да го прави. Аз сега няма да ви демонстрирам, защото тук е тясно, но иначе мога. Трябва да си признаем обаче, че изглежда наистина много готино. Ето как се чисти пода в Саудитска Арабия. Пичовете са си направо добре смазана машина за цунамита. Както знаем, всичко трябва да е лъснато в Мека. Я вижте тази остаряла, разпадаща се сграда. Тя обаче е дело на човек, който прави миниатюри с толкова сериозен детайл, че трудно може да се различи. Само вижте как поставя дрехи и саксии по балконите, дори и ел-таблата са автентични. Какво според вас прави този човек с горящата кофа? Отговорът всъщност ще ви очуди. Той запечатва чакъла с горещо лепило и го подготвя за асфалтиране. А ето така пък, например, се излива метална ограда. Виждате ли как добива форма? Малко си е зашеметяващо. На вашите екрани в момента виждате виетнамските специални части, които изкачват цели сгради по този начин при заложнически ситуации. Да, те използват бамбуков кол и няколко човека държат контра. По този начин един от тях спокойно се качва чак до третия етаж.
Ето какво се случва, когато майка ти каже да излезеш малко на въздух. В момента гледате историческото изпълнение на Олга Корбит, която впечатли всички с едно невероятно движение и успя да продължи серията си до край. Това, скъпи приятели, се случва на Олимпиадата през 1972 година, но все още продължава да се върти дори и в TikTok. Въпросното превъртане се води като най-сложният трик на лостове и дори е вече забранено да се изпълнява заради огромния риск от контузия. Не знам как се нарича това движение от брейк танците, но определено изглежда доста болезнен. Да не говорим за световъртежа след това. Ето тези двамата пък се задържат, доколкото четох статията, с зъби, но романтично са се пошегували, че е с целувка. Не мога обаче да видя дали не са захапали нещо. Просто ми се струва невъзможно. Наистина не знам какви здрави зъби трябва да имаш иначе. Ето ви и още една талантлива дама, която е решила да направи малко вълни в басейна със своя джет. Може ли човек да нарисува перфектният кръг на дъска без помощни средства? Ето ви нещо, което да опитате утре в училище. Има примери на много хора, които са усъвършенствали това умение и са превърнали ръката си в пергел. Абонирайте се за канала, ако постоянно искате да научавате такива интересни неща, или си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите за България, света или Вселената. В нея съм скрил някои доста интересни тайни. Налични са по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета към тях оставям долу в описанието. Благодаря ви. Тук имаме кораб, който изстрелва дефектна ракета. Тя започва да се върти във въздуха и се насочва обратно към плавателното средство. Капитанът със сигурност е изглеждал ето така в този момент. Слава богу, се разбива на метри и всичко приключва добре. Кой от вас може да жонглира с тенис топки и същевременно с това да изсвири някоя коледна песничка? Я чуйте! Наистина не знам каква координация трябва да има човек, за да направи подобно действие. Определено това умение е рядко и много сложно. Колко добър пилот трябва да си, за да преземиш най-големия пътнически самолет в екстремни ветрове, като тези на вашите екрани? Вижте как страховито криволичи на пистата. Тази машина тежи 276 тона и може да превозва 850 пасажери. Само може да си представим какво има на хората вътре при такива резки завои. Не знам с какъв акъл трябва да се пуснеш с каяк по бетонен канал с едва течащо поточе и да не се разбиеш в някоя стена. Затова определено се искат не само умения, ами и доста смелост. Скоростта, която развива, е поне 60 км в час и всичко приключва във водоем с салто. Гребецът е жив и здрав. Връщаме се за кратко в животинското царство, за да видим един необикновен художник. Този слон може да рисува по-добре от мен, честно. Вижте какъв пейзаж се твори съвсем сам. Направо си е невероятно. Ето ви как работят в екип при строенето на сграда в Африка. Хората си подават тухли няколко етажа нагоре, за да може майстора да вдига стени. Сградата се очаква да бъде завършена през 2036. Строителството обаче обещава да е качествено. Това се случва, когато заседнеш на някой зиплайн. Спайдермен идва да те спасява, като ходи надолу с главата по въжетата. Я да видим пак. Кой от вас може да прави такива лицеви опори? Пишете ми един коментар. И изненада. Това е момиче. Ето как изглежда синхронното летене с самолет, но от кабината на пилота. Сигурно сте ги виждали от земята, но гледката отгоре е още по-впечатляваща. Те постоянно наблюдават къде е колегата, защото самолетите понякога се разминават на само няколко метра. Можете ли да наредите купчето на Рубик само за 12 секунди? А какво ще кажете да сте с затворени очи? Звучи напълно невъзможно, но ето че това момче го прави. Когато кавалерът не ти отвори вратата на колата, може демонстративно да влезеш през отворения прозорец, дори и да имаш толкова дълги крака. Иска се определена гъвкавост, но девойката очевидно я притежава. Може би пък да не знае къде точно е дръжката на Макларена. Завършваме с модерният човек-оркестър и няколко готини бита от него. Чуйте! Дайте палец нагоре, ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала от кръгчето с моята снимка ето тук, пък ако ви се гледат други интересни видеа,
цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао и до нови срещи!